можех да се дам на всички ветрове по цялата земя. То всички светове да ме разнасят и да ме развяват. В своя бяг да не престават. В една прегръдка трижди да я стегна. В нея да се всмуча. И тайната й вечна да науча. За да ме вземе и длан спокойна сложи на сърце ме. Свободата какво е тя? Това е толкова кратка дума, но с много голямо значение. Понякога тя се спъва в препятствия, но след това пак се изправя сама, за да стане още по-силна и уверена. А какво свързва Рим, Флоренция и Русе? Пак тя, свободата. Центъра на българския Дунавски град се издига един прекрасен паметник, посветен на свободата. Негов автор е италианския скулптор Арналдо Джоки. След 5-вековния мрак на османското господство България се освобождава. Това се случва в края на 19 век. Тогава вече свободната България започнали да пристигат едни от най-големите европейски творци по онова време. Това продължи в началото на 20 век. Един от тези големи майстори е Арналдо Дзоки. Той е роден на 20 септември 1862 година в Флоренция, а баща му, Емилио Дзоки, е също скулптор и негов пръв учител. Да се родиш в Флоренция означава, че носиш в себе си изкуството да си закърмен с него. Едно от най-величествените произведения на Арнолдо Дзоки е статуята на свободата в Русе. Тя е и символ на града. Статуята е посветена на борбите за национално освобождение и е изградена от гранитни блокове, пренесени от Австрия. Да гледаме отблизо паметника. Отпред паметникът е украсен с лавров венец, кръст и надпис. На поборниците и опълченците, които са взели участие за освобождението на България 1867-1877. Три барелефа показват моменти на сражението на Хачи Димитър и Стефан Караджа, на Ползвача, на връчването на самарското знаме и отбраната на връх Шипка. В основата на паметника това въва пази свободата, един разкъсвал великите на робството. В задната част на паметника има две оръдия трофеи. Паметникът е завършен през 1908 година и официално е открит през 1909 година по повод 30 годишен юбилей на България. Но паметникът в Русе не е най-известната творба на Дзоки в България, а паметникът на цар Освободител в центъра на София. През 1900 година обявили конкурс, който се състезавали 90 скулптори от 13 държави. Победил именно флорентийския майстор. В журито присъдило наградата виждаме именити личности, като професор Антонен Мерсие от Франция, професор Ферари от Италия, професор Роберт Бах от Русия, българските художници Иван Мърквичка, Антон Митров, Петко Клисуров, архитект Никола Лазаров, инженер Стоимен Сарафов, Стоян Заимов и дипломати. На церемонията на официалното откриване на паметника в София, състояла се на 30 август 1907 година, са присъствали участници в Руско-турската война, царските фамилии на България и Русия, както и самият Арнолдо Дзоки. Флорентинският майстор създава бронзови скулптурни творби и в други български градове, като Севлиево, Ловеч, Оряхово, Пловдив. Авторският му отпечатък откриваме и в Дряновския манастир.
Арналдо Дзоки умира през 1940 година в Рим на 78 годишна възраст, а творчеството му е известно по всички краища на света. Творби на големия флорентинец скриваме в Буенос Айрес, където се издига паметник на Христофор Колумб. В Кайро се извисява статуя на Свети Франциск от Асизи. В Санкт-Петербург се намира паметник на цар Александър III, а в Болоня Дзоки оставя своя Гарибалди. Свободата може би е една от най-важните думи на целия свят. Често дори не осъзнаваме колко милиони хора са дали най-ценното, за да я имаме днес. Пред всички тях запазваме мълчание, свеждаме глави и благодарим. О, нека милионите очи изгаснали, от теб земя, родени и израснали, да се запалят и горят. И нека смаяни звездите да си кажат: ах, безумната, далечната земя, своя огън не пожалила, своята град сама запалила.